И здравейте, YouTube! Ние сме Анди и Яна, а вие сте в нашия канал отново! Това няма да го ползваме! Здравейте на всички, ние сме Анди и Яна, имаме три камери и не знам на къде да гледам, но това няма никакво значение, защото в днешния епизод... Това се каже, го ползваме ли? Да! Добре, чакай! Добре! Хайде пак! В днешния епизод... Може ли да гледаме само тук? Да. Аз се обърках. Добре, гледаме само тук. В днешния епизод ще играем Стани богат в сайта на BTV, за да проверим кой от нас двамата ще спечели повече пари от изкуствената игра на Стани богат в сайта на BTV. Отговор А. Анди. Отговор Б. Яна. Отговор С. Бамби, където и да е той. И отговор Д. Нито един от трима ни. Може да го гласувате отдолу в коментарите. Кой според вас ще спечели повече пари? Още сега паузирайте видеото. Така. Може да се абонирате за нашия канал, да цъкнете камбанката, за да ви излиза известие, когато качим нов клип. Защото иначе може да не ви излезе известие, пък ще качваме много интересни нови клипове. И така ни подкрепяте, за да можем да качваме качеството. Ето сега имаме три камери. Да, благодарности на господин Йотов. Че ни предостави едната. Господин Йотов, благодаря ви. Ще ви я върнем. Скоро. Защото ако се абонирате за нашия канал, ние ще върнем камерата на господин Йотов и ще си вземем наша си. Сами. Точно така. Айде, започваме. Първи кръг е, аз съм участник. Първи кръг. Започваме. Интересно. Защо? Да видим. Анди го е страх да започне първи, защото знае, че аз ще бъда по-добра. Добре, аз те предлагам да започваме. Айде. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Стани богат Трепич. Нашата гостинка днес Яна Петрева, която е студентка по връзки с обществеността, PR, иначе казано. Днес ще се бори за голямата сума. Здравей, Яна! Здравей, Мишо! Здравей! Анти! Знаеш ли правилата на играта на Стани богат? Разбира се, аз съм върл фен. Върл фен на предаването. Единствения, може би. Има ли други фенове на предаването? Може да пишете отдолу в коментарите. И така, правилата на играта. Имаш 15 въпроса. Ми тъкът съм си. Слушай сега. Цъкни нова игра. Чакай сега, защото ще почне времето правилата. Да тече. Правилата ще ти кажа аз. Ще започне да тече времето. Добре. Правилата на играта. Аз съм водещ, аз трябва да кажа. Добре. Правилата на играта са следните. Имаш 15 въпроса и ако говориш правилно на всичките въпроси, ще получиш 100 000 лева. Първа сигурна сума на 5-ти въпрос, втора сигурна сума на 10-ти въпрос от 5000 лева и евентуално трета сигурна сума от 100 000 лева, ако говориш и на 15-те въпроса. Тук не си ли избирам аз втората? Не, такъв не е. Софтуера? Няма как да си избереш. И така, имаш право на 3 жокера, помощ от публиката, 50 на 50 и обади се на приятел. Яна, готова ли си твоята игра да започне? Готова съм. Играта на Яна започва сега! Доказах ти, че ще изляза. Добре, ай, пускам. Айде. Въпрос номер едно. Когато трябва да прегледат гърлото ми, лекарите често предразполагат децата, гърлото им, лекарите често предразполагат децата с фразата кажи. Отговор А. А. Отговор Б. Само левски шампион. Отговор С. Колко е 3 на 9? И отговор Д. Шише се суши на шосе. Отговор А. Маркираме. Да видим. Верен отговор. Въпрос номер 2 за 200 лева. Как наричаме човек с голямо самочувствие, но без покритие? Салата без ракия, кюфте без лук, топла бира, въздух под налягане. Отговор Д. Да видим. Верен отговор. Въпрос номер 3.
Кое не е вид шапка? Сомбреро, ушанка, тюбетейка или ямурлук? Отговор Д. Ямурлук. Чудесна логика, да видим. Верен отговор. Въпрос номер 4. Кой не е музикант, а оперен певец? Дико Илиев, Иво Папазов и Бриама, Соня Йончева, Теодосий Спасов. 40 секунди. Ами, оперен певец. Отговор С. Соня Йончева. Прекрасна игра, да видим. Верен отговор. Въпрос номер 5 за първа сигурна сума. Кое от наименованията не се използва за човек, който създава и споделя съдържание в интернет? TikToker, Tinder, YouTuber, Twitcher. Ами, Tinder май е само приложение, така че отговор Б. Маркираме. Да видим, маркираме отговор Б. Да. Верен отговор, продължаваме на така. Първа сигурна сума печелиш сега за впечатленията. Старт с първа сигурна сума. Знанието е умение да се движиш в правилната посока, казва Мишо Билалов. Да. От малкото екранче. Чек ще получа ли? Набитай чек. Не. Не. Добре. Готова ли си да продължим нататък с играта Любов моя? Да. Да. Въпрос номер 6. Какъв е международният код за автоматично телефонно избиране на България? 359, 20, 44 или 1? Отговор А, 359. Маркираме ли отговор А? Маркираме. Да видим. Погледът ти на всеки въпрос, все едно е, всеки ми е грешен. И виж, аз ставам за водещата на богата. Да. Маркираме отговор А, 359. Верен отговор! Седми въпрос, 1500 лева. Кое може да предизвика появата на пирокластичен поток? Или пирокластичен. Пирокластичен, може би, поток. Ти знаеш ли верния отговор? Бързо течаща вода, фазите на луната, изригване на вулкан, ураганни ветрове. Ами, според мен верният отговор е Д. Ураганни ветрове. Имаш и жокери, които можеш да използваш. Пирокластичен, пиротехник. Да ли подсказвам? О, да. О, да бе! Изригване на вулкан, отговор С. Маркираме ли? Да. Отговор С, изригване на вулкан, маркираме. Верен отговор. Въпрос номер 8. Официалното съкращение на коя наша комисия е КРДО ПБГДСРСБНА? Отговор А по досиетата, отговор Б за защита на потребителите, отговор С за строителен контрол или отговор Д по лекарствата. Нямам никаква представа. 30 секунди. Мисли бързо, имаш жокери. 50 на 50 искам. Използваме жокер 50 на 50. 17 секунди по досиетата или по лекарствата? По досиетата. Отговор А. Маркираме отговор А по досиетата. Верен отговор. Девети въпрос за 3000 лева. След филма Хлапето на Чаплин, в Калифорния е прият закон, който защитава децата от насилие, хонорарите на децата, децата от папараци или хазната от неплатените данъци. Ами най-логично е да бъде отговора децата от насилие. Но дали е толкова лесен този въпрос за 3000 лева? Ма, другите са нелогични, така че маркираме отговор А. Сигурна ли си? Да. Имаш и жокери, а си само на крачка от сигурна сума. Да, сигурна съм. Маркираш го? Не съм го гледала в филма, не знам за какво става въпрос.
Хонорарите защо? Ох, 15 секунди. Ох, не знам. Айде помощ от публиката. Жокер, помощ от публиката сега! Бързо. 52% хонорарите отговор на децата. Отговор бе маркираме. Маркираме. Верен отговор. Това е просто е филм. Може би децата във филма не са взимали хонорари. 50 секунди за 10-ти въпрос за втора сигурна сума. Какво има в центъра на главната сграда на Pixar, проектирана с активното участие на Стив Джобс? Офис 360 градусова гледка, футболно игрище, компютър от 1976 година или атриум? Компютър едва ли има, атриум, офис. Най-вероятно има футболно игрище в сграда на Pixar. Тя е проектирана с активното участие на Стив Джобс? Ами да, футболно. Не. 10 секунди. Офис. Футболно игрище, отговор Б. Маркираме ли футболно игрище? Да. Маркираме. Защо не даде верния отговор? Съжалявам ви, за да може да ти зададат въпроса пак, евентуално, за да мога да играеш тази игра. А кой е верният отговор? Не знам. Не ми излиза и на мене. Така че трябва да ми се падне пак, за да разберем кой е. Може би е офис. Може би е или компютър. 360. Може би да. Офис с 1360 градусова гледка. Изгорях. Твърде е вероятно. Изгоря пиле. Ама и за 500 лева. Да. Беше ми много приятно. Благодаря. И на вас ти беше много приятно. И така, уважаеми дами и господа, Яна спечели само 500 лева, но игра много смело и възторжено и стигна чак до 11-ти, до 10-ти въпрос. Изгоря на 10-ти въпрос. Малко преди, така, как се казваш, как викаше това било? Зоната на големите играчи. Да, тя е след 5000. Тя е след 5000 лева. Така, с това приключи участието на Яна, а сега е време за следващата игра. Добър вечер, дами и господа! При нас тази вечер е Антоан Петров, който по професия е актьор. И сега ще се изпробва късмета на Стани Богат. Добър вечер на всички зрители, здравейте! Много ми е приятно и съм сигурно развълнуван, че съм тук и ще играя Стани Богат. Така, да. Знаеш ли правилата на играта? Да, да, аз гледам вашето предаване много ужесточено всяка вечер. Така че да, знам 15 въпроса. Първа сигурна сума на 500 лева, втора сигурна сума на 5000 лева и трета сигурна сума... Евентуално на 100 000 лева, да. Три жокера, да. Помощ от публиката, 50 на 50 и обади се на приятел. Да. Готов ли си, Антоан? Готов съм. Започваме. Първи въпрос. Какво е буквалното тълкование на дипломатическия термин persona non grata? А. Персона без огретен. Б. Дипломат закупил билетче. С. Нежелана личност. Д. Забрана за пиене на градус. За пиене градус. Отговор С. Нежелана личност. Въпрос номер 2. За какво се бият участниците в заниманието, известно у нас като кетч? Отговор А. Парко място. Отговор Б. Олимпийски медал. Отговор С. Стоки с намалена цена. Отговор Д. Пари и слава. Отговор Д. Пари и слава. Въпрос номер 3. Според традицията, станала популярна у нас, кой е най-вероятно да звънне на вратата на 31 октомври вечерта? А. Касиерът на входа. Б. Наводнен комшия. С. Маскирано дете. И Д. Закъснял преброител. Ами по принцип е вероятно и четирите отговора да дойдат, особено касиерът на входа обича така да идват вечерта. Но тук верният отговор на този въпрос е отговор С, маскирано дете. Маркирам. Отговор, въпрос номер 4.
Коя буква е добавена ръчно в македонската азбука от 1945 година, защото липсвала на пишещата машина? Отговор А. J. Отговор Б. Ш. Отговор С. И кратко. И отговор Д. Щ. Това въпрос знам дали за 400 лева интересен. Не, доста сериозно така. Поне не ме изучи. И според мен е отговорът Джей. Маркираме ли? Да. Добре. Кое от наименованията не се използва за човек, който създава и споделя съдържание в интернет? Отговор А. TikToker. Отговор Б. Tinder. Отговор С. YouTuber. Отговор Д. Twitcher. Отговор Б. Tinder, защото Tinder е само сайт или приложение. Всичко друго е наименование на хора от интернет. Маркираме ли? Да. Печели първа сигурна сума от 500 лева. Толкова си да продължиш нататък. Да. Въпрос номер 6. В кой град е роден Филип Киркоров? Отговор А. Санкт Петербург. Отговор Б. Сочи. Отговор С. Варна. Отговор Д. Бургас. Аз мисля, че той е роден във Варна. Така си мисля и след това заминава за Русия. Маркираме ли? Не съм сигурен обаче дали е точно така. Бих ползвал помощ от публика с тук, но съм на почти 100%. Не, 50 на 50 ползваме тук. Да, Варна. Седми въпрос. Кое хоро не е от северняшката фолклорна област? Отговор А. Еленино. Отговор Б. Дайчево. Отговор С. Граловско. И отговор Д. Дунавско. Отговор С. Граловско хоро. Той е от нашия край тук. Пернишко. Маркираме ли? Да. Въпрос номер 8. Кой през 1940 година пише писмо до Франклин Рузвелт, в което иска 10 доларова банкнота? А. Габриел Гарсия Маркес. Б. Аугусто Пиночет. С. Пабло Ескобар. Д. Фидел Кастро. Няма да как да е Пабло Ескобар и Фидел Кастро си мисля, че няма как да е. Няма как да е. Така че тук ще искам... 50. Ще свърши добра работа. 20 секунди. Помощ от публиката тук за всеки случай. А, Фидел Кастро. Добре, маркирам ли? Маркирам ли? Верно. Да. Да, Фидел Кастро. Добре. Така. Кой умира два дни след атентата срещу паметника на Сталин в София, 3 март 1953 година, сметнат за зловещо знамение? А. Сталин. Б. Никола Вапцаров. С. Джон Кенеди. Д. Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. Няма абсолютно никаква идея. По пътя на логиката може и да е. Обади се на приятел. Добре. Ами, вашият приятел не може да бъде полезен. 20 секунди. Добре, бързо. Два дни след атентата срещу паметника на Сталин в София, 3 март, сметнат за зловещо знамение. Умира за зловещо знамение Джон Кенеди. И аз бих отговорила. Сталин. Ами да, то си логично беше за Сталин. На мен не ми показа верния отговор. Да, верно ли ти показа верния отговор? А! Тук според мен ти дават хората, които си играли играта и натрупването на отговорите. Разбираш ли? Мисля, всички, които са влезли в BTV сайта играли играта, да? И ти дава на колко процента са отговорили Юрий Гагарин общо, сумарно от всички хора, които са влизали в това. Но твоите въпроси бяха по-трудни моите от твоите. Въпроси бяха доста по-трудни от твоите в интерес на истината. Смисъл, те ми бяха само за жокер. Ама не, тук е тъпото, защото тук имаме само една минута да мислим. И аз съм много да, притиснат. Да, и ти си под напрежение и се чудиш. Под напрежение. Да. Това е една минута за въпрос, кой през 1940 година пише на Рузвелт. Как да го измислиш за една минута? Ли го знаеш това или не го знаеш? Ма ти хем гледаш въпроса, хем си викаш кой ли, хем па гледаш секундите и гледаш, че намаляват и искаш да говориш по-бързо и то... Еми да, защото сега
Ето, примерно, той е Фидел Кастро. Или Фидел, да. Няма значение. Ако се замислиш и почнеш да ги изключваш един по един, имаш достатъчното време, както стане богат, ще ти е много по-лесно. Искаш ли да изиграме една заедно сега? Добре, айде. Айде. Кое италянско ястие не съдържа домати? Ястие. Ястие. Пица маргарита, лазания болонезе, салата капрезе, панакота. Панакота. Какви кулинарни умения има човекът, който създава сложни ситуации? Да меси козунаци, да смесва коктейли, да пече паржоли, да забърква каши? Да забърква каши? Да. В знак на уважение към коя общност президентът ни дава официална вечеря ифтар ежегодно? Християни, мюсюлмани, адвентисти и роми. Ифтар ми звучи за мюсюлмани. Ми на мене така ми звучи. Може да се оплеска, за много сериозно. А, не. Какъв е прякорът на футболиста от близкото минало Божидар Искренов? Леопар... Гибона. Така ли? Да. Браво. Ето виж, двамата трябва да отидем заедно да играме. Заедно по двойки. Айде, вкарайте го пак, бе, стани богат. Кой въпрос многократно задава на своя чичо героят от един от най-известните скетчове на Тодор Колев? Кога ще ходим на море? Кой е този си нов герой? Къде е? Абе, къде е батко? Защо кашляш? Чичо, защо кашляш? Ало, чичо! И аз го знам. Браво. Как се нарича състезанието между двама рапъри? Дуел, скандал, Марис, батъл. Батъл. Виж какви лесни! Какво е това? О, това го имаше в 15, това го имаше в предаването. Да. Ето, ние сме ферма на предаването и го знаем. Аха! Е, сега това е за една минута няма как да го кажеш. За изброяването на националното. На националното знаме на коя държава са нужни повече от два цвята? Аржентина, Индонезия, Япония, Австрия. Аржентина, защото има слънчето по средата, което е жълто. Да. Аревате! Дуан е снимана на първата рентгенова снимка, снимка с цифров апарат, снимка в космоса, снимка в Инстаграм. На първата рентгенова снимка. Рентгенова и според мене. Ма дай жокера да ползвам, ако искаш. И как това е? Еми добре да има, ако се таковаме са. Не, рентгенова. Добре, рентгенова. Племенник на кой диктатор воюва като американски войник срещу чичо си? Бенито Мусолини, Адолф Хитлер, Садам Хюсин, Муамар Кадафи. Племенник на кой диктатор воюва като американски войник срещу чичо си? Искаш ли бе жокер? Според мен е... може да... не, жокер, помощ публиката за кой мислиш ти, Мусолини? Мусолини си мисля. И аз мисля Мусолини. Ама дай жокер сега, 10-ти въпрос, дай да вземе тази сигурност. Адолф Хитлер. Боже. Виде ли бата е? Да. Добре. Добре, продължаваме. Чакай малко. Стой така. Че малко. Еми ето заедно я взехме. Ето виж. Съединението прави силата. Пускай. На коя река се намира забележителният водопад Виктория? Меконг, Мисисипи, Замбези, Лимпопо. Коя река се намира за водите на водопад Виктория? Мисисипи, не може да. Водопад Виктория трябва да е на Мисисипи, той не тук малко. Според мен е на Мисисипи. Да, аз като видях процентите и това ме придълга, защото скочих да горите. На Мисисипи е според мен. Да, на Мисисипи. А не, на Замбези. А, това беше подвеждащо. Ти спечели титлата сребърен играч, достигнали от 10 000 поздравления. Ева, спечелихме 5 заедно. Да, ама тук можеш да си ползвам още жокерите. Стигнахме до въпрос за 10 000 лева, без да ползваме всичките си жокери, да ползваха само един жокер. Добре, така обобщаваме какво се случи. Яна достигна до въпрос за 5 000 лева, като използва само... Колко жокера ползва? Два. Сам... 50 само на 50 и публиката. Без приятел. Да. Не. О, ти ползвай приятел ли? Аз ползвах всичките си жокери, стигна до въпрос за... до 3000 лева. 3000 лева, да. Но пък след това, като играхме заедно, стигнахме до въпрос за 10 000 лева. Да. Но просто едно по телевизията, като го дават и... на къде да гледам, не знам. Ето тук да гледаме сега в общия кадър. Има повече време за мислене и докато участника мисли и ние като мислиме някакси по-ни се получават нещата. Тук нещо много такова... набързо, напрегнат. Еми да, толкова има една минута само, не става тази игра, не се играе за една минута. То става малко като куиз. И какъв е изводът, че заедно... Да, заедно се справихме по-добре. По-добри. Факт. Добре, благодаря ви, че бяхме... А, това записва, добре.
Благодарим ви, че бяхте с нас и в това видео. Абонирайте се отново и напомня за канала, защото след няколко дни очаквайте първи епизод на поредицата Филмания. Днес е неделя, когато ще го гледате. И в сряда, 23 февруари, ще бъде първият епизод. Като идеята ни е в сряда да качваме епизоди от Филмания и в неделя да качваме другите ни видеа, които сме замислили. Да, влогове, ето такива. Да. Може да ни пишете отдолу какво мислите за тези дни, дали са ви удобни. Мислите ли, нали, в неделя ги качваме в 12 часа горе-долу, дали ви е удобен този час. В сряда в колко часа искате да излиза поредицата, ако ходите на работа, може да е след обяд. Пишете ни отдолу. Да, пишете отдолу в коментарите. Как предпочитате. Добре, благодарим ви, че бяхте с нас за това видео. А ние сега тук трябва да разгубим всичко, защото си снимаме в хола, за да си го приведем в вид и да си почвам да го монтирам това, защото малко в последния момент го правим. Та, ще се видим в сряда. В сряда се виждаме в Филмания. Останете да гледам стоп камера, ние слушаш, а бихме вече. Ей, давай, тука и тука и тука, и то стана страшно нещо. Просто, боже.